Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Интересен въпрос на Александър Кирчев, свързан с последното състезание на Имола. Моля, обяснете какъв педал съединител натискаше неволно Норис в последните обиколки на Имола. Значи не натискаше педал в кокпита, различен от двата педала, с които те или иначе пилотите в модерната Формула 1 разполагат, с газ и с спирачка. По-скоро съединителя се активираше от това, че в заключителните обиколки ръката му се опираше по някакъв начин в коляното. Поне това стана ясно по-късно, в крака. Тъй като кокпит е изключително тесен и при така преминаването на някой от кривите, леко с пръстите е придърпвал съединителя. Съединителя е в зоната зад волана, там където е превключателя на скоростите. В долните две планки всъщност обикновено и при 99% от пилотите служат именно за включване на съединителя. Съединител пилотите използват много рядко при старта на състезанието, евентуално при рестартиране, в някои други много екстремни ситуации, както примерно пък да речем Хамилтън трябваше да включи задна предавка, за да излезе от зоната за сигурност на ТОСа. Така че това беше проблема, който Ландо не усещаше, защото в крайна сметка вибрациите и всички тези много функции, които трябва да изпълнява волана, в някакъв момент просто не прецени, че може би лекичко придърпва. Всичко е толкова чувствително, винаги става дума за някакви милиметри и именно на това му обърна внимание Уил Джозеф по радиото, че включва съединителя, но не чрез педал. Просто такова нещо, може би вече 20-25 години във Формула 1 реално няма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.